Здравейте хора, не знам как да започна това видео. Има новини, които не ги приемаш с думи, приемаш ги с сърцето си и с мълчание. Днес разбрах, че собственика и създателя на Ретро музей е починал. Цветан Атанасов вече не е измежду живите. За някой той ще остане човекът с Ретро музея. За хората като нас, за които колите не са просто превоз, за хората, които помнят, тази загуба е доста по-дълбока. Защото Цветан не събираше стари коли, той пазеше, той беше пазител. Пазеше спомени, пазеше уважението си към една изминала епоха. Епоха, в която аз съм израснал. В която машините имаха характер, а не софтуерни апдейти, както е днешно време. Всяка Волга, всеки москвич, всяка жигула в неговия музей стоеше като експонат, стоеше като разказ. Разказ за години чакане, за първия ключ в ръката, за семейни пътувания, който пътя беше част от преживяването, а не просто разстояние. Докато днес говорим за цифри, екрани, режими на шофиране, нютони, турбини, Цветан ни напомняше откъде тръгва всичко. От ръцете, от труда, от връзката между човека и машината. И най-тежкото е това, че докато тялото му се бореше с болестта, мислите му оставаха все в музея, в гаража, в колите. Имал съм възможност веднъж да посетя музея. За мен беше като сбъдната мечта. Бях като детенце в захарна фабрика. Изключително чувство. Това е нещо, което хората, живели с колите си, разбират. Да те боли и пак да мислиш какво ще остане след теб. Днеска не губим просто един човек, губим глас, който ни напомняше, че колата може да бъде памет, а не продукт. Но и нещо, което не може да бъде отнето. Цветан оставя място, където децата ни ще задават въпроси. А ние, възрастните, ще замълчим за секунда преди да отговорим. Той оставя доказателство, че страстта може да се превърне в смисъл, че уважението към миналото е начин да имаш бъдеще. Днес ние от Auto Enigma не говорим за тестове, не правим ревюта, не си говорим за конски сили. Днес си говорим за човек, който ни показва защо обичаме колите. Почивай в мир, Цветан. Гаражът ти остава отворен. Историите ти живи.